Министърът на труда Александър Вулин изрази увереност, че ще бъде постигнат компромис между синдикатите и работодателите по отношение на измененията в трудовия закон с посредничество на държавата. Компромисът е възможен, парламентът има мнозинство, но това не е причина до последния момент да не опитаме да намерим обща позиция на всички социални партньори, каза Вулин за РТС. Той заяви, че има спорни подробности относно измененията в закона за труда и че синдикатите и работодателите имат възражения. Вече няма да бъде възможно да не изплатят заплата на работника или пък работникът да няма ефективен механизъм да получи тази заплата, заяви Вулин и добави, че няма драстично да бъдат намалени обезщетенията по време на болнични и годишни отпуски. Митническата администрация на Сърбия съобщи вчера, че митническата служба във Враня е блокирана поради стачка на работниците от Юмко. Това се случи, защото работниците не позволиха на митническите служители да продължат със редовната си работа. Управителят на митница Ниш поради тази ново възникнала ситуация е информирал отдела митническо управление на митническата служба да не отправя камиони на обитняване в тази митническа подстанция. Ръководството на митница Ниш и митническата администрация през следващите дни ще следят развитието на ситуацията и ще се опитат да намерят начин работата в тази подстанция да продължи, а ще се разгледа възможността за физическо преместване на офиса на друго място, се казва в изявлението. Иначе работниците на Юмко вчера отново блокираха административната сграда на компанията, където се намира и управлението на митническата администрация. Проливен дъжд и градушка вчера върхлетя Босилеградска община. В следобните часове градушка е паднала в селата Гложия, Паралово и в Тлъменския район. Поройният дъжд нанесе допълнителни щети върху пътната инфраструктура, както и върху засятите земеделски култури. Кмета на общината Владимир Захариев каза за програмата ни, че общинският щаб за бедствия и аварии е готов да реагира в случай, че се увеличи нивото на реката, както и да реагира там, където се окаже за нужно вследствие на лошото време. Освен работещите и механизацията на дирекцията в готовности и механизацията на услуга, за да реагираме там, където се окаже най-спешно, каза кметът Захариев. Що се касае до макадамските пътища на територията на нашата община, те са в твърде лошо състояние, но след като спрат дъждовете, според думите на Захариев, ще се отпочне с редовното саниране на пътищата по приоритет и по програма, изготвена от местните общности. Втората група на танцовия състав към Центъра за култура в Босилеград ще вземе участие в 11-тия международен общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето, който ще се проведе в Каварна на 16 и 17 май. Състава ще вземе участие и в концертни програми в Тутра, Кан и Силистра. Що се отнася до общобългарския събор, то е единственият по мащабите си събор, който обединява български младежи от целия свят на базата на българския фолклор. В тази годишния форум ще вземат участие 400 българчета от Украина, Молдова, Приднестровската република, Сърбия и Румъния и 1400 от България. И двата дни на събора участниците ще се надиграват и надпяват, а изпълненията им ще бъдат оценявани от професионално жури с председател професор Елена Огнянова. В програмата са включени и традиционните ревюта на народни носи, конкурс Мис и Мистер Фолклор 2014 и надиграване на Кръшна ръченица. Събора ще приключи с гала-концерт на народния певец Илия Луков и най-дългото българско хоро, в което ще се включат всички участници и гости на Каварна. По повод традиционната национална манифестация Седмица на Червения кръст, Общинската организация на Червения кръст в сътрудничество с Централното основно училище Георги Димитров в помещенията на това ведомство с участие на ученици от 5 до 8 клас проведе викторина под заглавие «Какво знаеш за хуманността и Червения кръст». След провеждане на викторината, представители на Общинската организация на Червения кръст, между другото, връчиха и награди на литературния и изобразителния конкурс «Кръвта живот означава», който се проведе през март и април тази година. Награди във вид на дипломи и ученически прибор бяха дадени за първо, второ и трето спечелено място по всички възрастови категории от 1 до 8 клас за най-добра рисунка или литературна творба по зададена тема. От общо 171 рисунки и 3 детски литературни работи на участниците от основното училище от Босилеград, Райчиловци, Горна Лисина и Бистър за първоспечелено място бяха наградени Миляна Николова, Анастасия Василев, Мирослав Стоименов, Миляна Митов и Николаев.
Никола Янков, ученици от 1 до 4 клас, след това петокласникът Сладжан Радойков, Александра Димитрова от 6 клас, Неманя Симова от 7 и Христина Дойчинова от 8 клас. За литературни творби бяха първонаградени третокласникът Рашко Стоименов от село Райчиловци и Милена Николови и Елена Митов, четвъртокласници от Босилеград. Всички първонаградени детски творби са изпратени в Републиканския червен кръст за по-нататъчно състезание на най-високо ниво според пропозициите на споменатия конкурс. От пристигналите рисунки в помещенията на Общинската организация на Червения кръст е уредена изложба. Утре облачно и много студено с превалявани от дъжд и бури. В нашата община утре облачно и дъждовно, максимална температура за деня 9 градуса. Ще духа вятър със скорост от 1 метър в секунда.